Здравейте, приятели! Днес ще изям 540 калории от един шоколад и след това ще бягам докато изгоря 540 калории. Добре, готови сме с по-лесната част. Шоколада вече го няма. Отнеми може би 7 или 8 минутки. Сега отиваме, за да видим колко време ще ни трябва, за да го изгоря. Километър 3, 195 калории. Изгорил съм първите два реда. Километър 4, 258 калории. Изгорил съм почти 50%. Километър 7, 450 калории. Вече съм на последния ред. Окей, имаме го. 40 минути, 8 км и половина. Дали това е много? Според мен не. Разбира се, за някой друг може да е много. Така че оставям на всеки от вас да прецени сам за себе си. Държа да подчертая, че не твърдя, че трябва да изгорим всички калории, които приемаме с храната. Разбира се, че всеки от нас гори определено количество калории от своя базов метаболизъм. Просто имам за цел да онагледя как изглежда енергоразхода на един шоколад и ще се радвам, ако ви накарам да се замислите следващия път, когато посегнете към него. Ще се радвам видеото да ви било интересно и полезно под една или друга форма. Поздрави и успех!